Чува ли се? Казвам се Пламен Тотев, аз съм издател на тази книга. И като че ли дните преди Свети Валентин, Денят на влюбените, са моментът, когато ние от 15 години насам пускаме избрани автори. Автори на любовна лирика, съвсем не случайни имена. Традицията беше положена точно преди 15 години с една антология на световната любовна лирика «Обичам те». След това тази традиция се разви. Издадохме да дежадувам антология на българската любовна лирика. Всяка година, горе-долу по това време, правим премиера на такава или такива книги. Сега тази година в тази поредица пускаме Ботев. Утре премиерата в Столична библиотека. Ботев и вдъхновителките на До моето Бароливе. Книгата, която отнесе по книжаницата, се казва именно така Ботев, Христо Ботев, До моето Бароливе. И показва Ботев в една недостатъчно известна светлина. Утре от 18.30 е премиерата на книгата в Столична библиотека, в Литературния клуб на Столична библиотека. Заповядайте. Други ден имаме още една премиера на автор на любовна лирика, това е Добромир Банев. Премиерата е в Националната библиотека от 18.30 часа в среда. Но започваме тази серия от премиери с една книга, която е забележителна не само с нещата, които са включени в нея, с любовната лирика, включена в нея, но и с това, че тази книга е резултат от една награда. Първа награда в конкурса, националния конкурс за любовна лирика, Горчиво вино, който е... Държа да подчертая това, че, че конкурсът е изцяло анонимен. Тоест, оценяват се творбите, а не имената. Някои, аз чух и такива неща, когато се разбра тази годишния носител на първа награда Коре, че това има общо с поста, който взема в ръководството на Съюза на писателите. Това съвсем не е така. Напротив, беше нормално вече, след толкова години, откакто се провежда този конкурс и бяха награждавани изключително талантливи автори, но непознати на широката публика. Последните две години издадохме две такива книги. Ето, че му забравям името. Костадинов, красивия Костадинов. А преди това на Петя Стефанова, която е една изключително талантлива професор от Тетра. Издадохме първата и книга. Наистина, творбите, които оцеляваме, гледаме да бъдат в традицията, получаваме и модерни стихове, но гледаме да бъде в традицията поставена и развита такава, каквато я познаваме с стихотворенията на Евтим Евтимов. Стихотворението, което най-много ни хареса на нас, членовете на журито, беше именно Остров за двама на Димитър Христов. Така че тази награда съвсем не е случайна. Съвсем не е случайна и тази книга, която издаваме сега и която изглежда толкова добре, благодарение и на картината, която използвахме за оформлението на книгата. Тя е на Владимир Пенев. За нас е чест, че е... И съвсем случайно съпредение, когато уточнявахме как се казва тази картина, за да я впишем в издателското каре, в копирайта. Картината се казва Остров за двама. Съвсем случайно. И за да направя нещо като представяне на книгата, ще ви прочета това, което още взето подготвихме като прес-информация, която изпратих по медиите, беше публикувана някъде, но разбира се, не всеки е длъжен да следи това и да го прочете. Едно кратко представяне на Димитър Христов, макар че вероятно всички го познавате, но да припомня, е автор на книги с стихове, на пиеси и песни, които изпълнява с китара, превежда поезия от няколко славянски езици, има преведени книги с поезия и драматургия в Русия, Украина, Полша, Франция, Германия, Сърбия, Република Македония, Албания, носител е на национални и международни литературни награди,
член е на Съюза на българските писатели и на Съюза на българските журналисти. Лирката му продължава и развива богатата традиция на българската поезия, вдъхновена от интимния свят на мъжа и жената. Чувственото дионисиевско начало е обогатено със съвременното светоусещане за нежност, нежност и очарование, за ласка и съкровеност. Любовта в неговите стихове е купнеш и размисъл, емоционална мисия и посветеност на любимия човек. Тя е повече действеност, отколкото съзерцание, и това е прави значима, съдбоносна за целия живот на личността. Любовта в стиховете на Димитър Христов е в основата на живота, на отношението към света, на другите и към себе си. Истинската любов не признава забрани, руши догмите и граничи с безсмъртието. Тя е градивна сила и осмисля съществуването. В този смисъл любовта между мъжа и жената е прелязана от езически, митологически, библейски и модерни възгледи, но стремежът към класическата хармония в отношенията е обединяващ и превръща отделни стихове в химн на радостта, която често трябва да се изстрада, за да се постигне равновесието между страст и мъдрост. Любовта определя и взаимовръзките, общуването на индивида с духовния и с материалния свят, с природата, с миналото и с бъдещето, с наследеното и завещаното. Богато нюансираните картини, образи и отношения са въплътени в майсторски изваяния, поетически форми, които са неразделна част от естетиката на интимното съприкосновение и общуване. Витални, темпераментни и интелектуално обагрени стиховете на Димитър Христов са отворени към душевността на отделния човек, за да се противопоставят на емоционалната недостатъчност, на грубостта и невежеството и да се потърсят както бягството от сивотата и агресията на всекидневието, така и възможностите за оцеляването на истинската любов, която дава криле на нашите мисли и действия, която носи щастие и осмисля съдбата. Това беше и тъй като винаги съм мислил, че когато се говори за стихове, излишно някой литературен критик да застава и надълго на широко да ви обяснява тази поезия. Мисля, че стиховете най-добре говорят за себе си, самите те. Така че давам думата на Димитър Христов. Благодаря на чудесния издател Пламен Тотев за честта да бъде издаден от издателство Изида. Само искам да си припомня, че предишната година, преди този конкурс, за който стана дума, също изпратих едно стихотворение, но то не получи никаква награда, която не ме отчая. Може би ме амбицира да изпратя още едно следващата година, така че не се отчаивайте, нито един неуспех не е последен. Има и други неуспехи, има и други успехи. Така че много съм радостен, че на първа горица на книгата присъства майсторското перо на Владимир Пенев. Искам специално да го аплодираме, той да се изправи, който не е виждал. Защото ние с него сравнително скоро се запознахме, но пък нашите бащи са били приятели. И то много добри приятели. И връзници родени в една и същата година, 1930 и така нататък. Между впрочем, специални поздрави от баща ми, който тези дни навърши 89 години. И му е трудно да дойде, но така му е ясно за какво става дума. Владимир Пенев ще открие една изложба живопис на 19 февруари, вторник, от 18 часа в галерия Арт Форум. Така ли? Да, точно. Арт Форум, Булевард Васил Левски, 93А. Искам и това да кажа, защото ме радва, че предстои негова изява. Ние ще представим книгата с актрисата и писателката Йонка Илиева. Той се интерпретира чудесно авторски текстове и участва като актриса в редица филми, театрални постановки и подобни литературни вечери. Пише хубави стихове, има и романи,
има и пиеси, които са наградени и така нататък, но ме радва, че заедно с нея ще представим книгата «Острово за двама». Тук виждам много скъпи мои приятели и близки хора, хора, които нося в сърцето си, с всичко, което сме преживели заедно, с всичко, с което те са ме вдъхновили, защото сигурен съм, че някой от вас, поне в някои от тези редове, ще намери нещо от себе си. Тук, освен моята съпруга и дъщеричка, виждам много добри приятели и тъй като ще ми бъде трудно да спомена имената на всички, нека да знаят, че когато съм писал тези стихове, съм мислил за техния строг поглед, да не си кажат, абе, това, което пишеш, да не бие така, да е само много по повърхността, както се случва понякога, защото човек не може да пише само хубави работи. Но ще спомена все пак няколко имена на хора, които са дошли по-отдалече. Виктор Мелник от Киев. Който учи български език и се надявам да не се откаже, защото не е толкова лесно. Тъй като аз съм учил украински език и знам как е на този фронт. Освен че учи и превежда. Румяна Захариева, българска и немска писателка. Защо я споменавам? Защото е превела мои стихове на немски и това абсолютно безвъзмезно и не мога да ни благодаря в една такава вечер. И същото мога да кажа и за Майя Панайотова, и българска и белгийска писателка Майя Панайотова. Ще спра до тук, защото има много хубави думи към мнозина от вас, но нека тези послания, които са в стиховете, да бъдат моето пожелание да се обичате лично себе си, да обичате и другите, да ви обичат искрено и това да ви стопля цял живот. Сега давам думата за първото стихотворение на Йонка Илиева. Тя ще чете едно стихотворение и аз едно стихотворение. Ще изпея някое стихотворение по-нататък и така. Йонка Илиева. Коя е тя? Тя е момиче. Тя е сълза. Тя е снежинка в огнена пещ. Тя е русила по изгрев руса. Тя е най-сладкия светловъртеж. Тя е зворчивия вкус на кафе. Тя е стръпчивия дъх на шира. Тя е гнездо на ветрове. Непроходима дълбока гора. Тя е невинност и дяволска страст. Шемет и полет, бездна и рай. Тя е хармония, тя е контраст, тя е любов. Без начало и край. Ето и едноименното стихотворение «Остров за двама». Белязани с усата на страста, отплаваме към острова за двама, все по-далеч от всяка суета, от всяка пошлост, скука и измама. Да имаш остров от любов, не е каприз, обаче трябва топлест и доспехи, да браниш нежния неподражаем бриз, превърнал в платна сърца и дрехи. Отплаваме по лунната следа, и шепота на певен на вълните тъмнее от кобалт и резеда, до черно злато найде в глъбините. Иллюзия или красив мираж, е риска да се влюбиш безвъзвратно. Любима, аз съм твоя екипаж, венчани любовта сред необята, венчани бурята и ето ни сега,
опърлени от слънце и тревога. Щастливи сме на островния бряг и нощем под звездите палим огън. Старци, цъфти и хубаве юни, като че няма смърт, забрава, почукват старците с бастуни. С походка бавна преминават покрай момчета и момичета от нежността опиянени. Какво божествено привличане на пира в младите им вени. Цъфти и хубаве юни, присядат старците в градината, подпират тежките бастуни под сянката на своето минало. Припомнят си унеси срещи, свенливост и любовен трепет. Топът се като тънки свещи от огън и от слънце слепи. Цъфти и хубаве юни. Това е границата страшна. Припускат младите табута, а старостта е празна чаша. Така ли е? Едва ли всичко във възрастта е толкова просто. Липите стари френетично цъфтят и меден звън се носи. Цъфти хубаве юни и няма старост, смърт, забрава. Почукват старците с бастуни, с походка бавна отминават край мимолетните желания. Те знаят, любовта е вечна и няма възрастова граница за най-сърдечната опреченост. Благодаря на Йонка. Тук е Хаймесота Гасян, който е написал и спял на един и два шлагери. Аз написах едно стихотворение в духа на една много известна българска песен «Я кажи ми облаче бяло». Между впрочем, нейният текст е от Ран Босилек, който не знае, някой може да мисли, че е народна песен, тя е авторска песен. И тази песен, нова горбечийска песен, е за днешно време, разбира се. Бяла птицо, на къде летиш, аз те моля, прелети и виж, да не плаче моята мила, да не губи вяра, да не губи сила, ще се върна аз при нея, искам с нея да живея, от любов да съм щастлив, само да съм здрав и жив. Тя дали ще ме дочака или вече ме оплака и поглежда през довара към съседа ми лихваря, той париците обича, мисли си, че те са всичко, но не знае да се труди и с лихви ме прокуди, да се блъскам по чужбина, да работя за двамина, а ми плащат за един и тъгувам сам самин. Ех, дано се върна жив и с любов да съм щастлив. Бяла птицо, полети в моя роден край, иди и предай от мен привет на любима и съсед. Който иска да живее с нея, но за мен милее тя. И щом се върна, знам, ще ме бъде много срам, че си нямам аз късмет и заминах на горбет. Надалече от любима, без семейство в люта зима, с хора чужди и студени, с дълговете неплатени. Бяла птицо, чакам вест, прелети и тихо слез в къщата на моето ливе, в бащината ми колиба. Виж дали ме някой чака и вече ме оплакват. Ако чакат да се върна, скоро аз ще ги прегърна, маме, мама, тате и изгора. Чакайте, немили хора, а лихваря в затвора да го приберат по-скоро. Много люде той съсипа с кредитите непокрити, но защо му е имане от нещастните събрано? Чакайте ме, мили хора, ще се върна много скоро.
и с моята любима двама да се задумим, а? Археология на любовта. Неподозирани дълбоки пластове, душата и сетивността от ранно детство в мен прорастват и избоява любовта, която пътя ми осмисля със споривите ден и нощ, и аз от нея съм урисан да съм добър или пък лош. Любов, загадъчна и земна, любов с космически искри, любов, която ме обзема, но никога не казва спри, защото аз я продължавам от древността и до сега, с нея ставам богоравен или дъмгосан от тъга. Любов, най-земното привличане и най-суровия закон, когато сляпо се обричам с нежен хим, с болезнен стон, в интимната археология, в руините на древен храм, аз реставрирам, за да мога нов храм, любовен, да създам. Не опитомяваме. Тя е сгърче, подвластно само на природните закони. Не моли ласка, мъжко рано, тъга и радост кратко помни. Израсла някъде на село между полето и гората, в града тя чувства се преселник, подгонен сякаш от съдбата. А аз безумно я обичам и не, не я опитомявам. Тя отличава се от всички кокони с градски стил и нрави, с изумителна естественост играе, ала гневно хапе, когато някак неуместно аз смесвам любовта с приятелство. На мен, човека в град израснал, ми липсват древните инстинкти, които всъщност са богатство, оазис в градската пустиня. Зверче, от теб сега се уча да бъда искрен, буен, земен. В урбанистичната ни участ са страсти неопитомени. Грешник. Несъвършен е този свят и в цялата несъвършенност се чувствам сякаш по-богат със земните си прегрешения. Веднъж обикнах две жени, красиви, умни, нежни, страстни, ала не рекох остани, на ни една от тях не пасвах. И ето, ангел се яви и ми прошепна: ти, човече, върви напред, върви, върви и знай, на друга си обречен. Приятели, не е това банална някаква си песничка. Вглъбих се в своите сетива и истината в мен проблесна. Дали сме праведни, дали е любовта ни чиста, свята, дали от фалша ни боли сърцето, тялото, душата. Но грешникът, безумно смел, готов е всичко да изстрада с една едничка горда цел. Любов, най-висшата награда. Мисля да изпея една песен, тя се казва Китарата. Тя е от... Много по-силно. Love it.
Сърце една рана или пък кадър от забравен филм. Така живеех с чувства нереални, до онзи миг на светлия обрат. Една жена и две халки венчални изцяло промениха моя свят. Разбрах какво е щастие и обич. Разбрах какво е нежност и уют, и ето, че не ми е нужно повече любов да си измислям като луд. Прилича сякаш моята изгора, създадена с фантазия и вкус, навярно на жена ми аз не споря, а чувствам как забързва моя пулс. И питам се, коя е по-красива? И питам се, коя е по-добра? И сякаш нямам аз алтернатива, коя от двете днес да избера. Щом и от първата не се отказвам, и втората обичам, ето на, живея с две жени и е напразно да се упреквам, че не съм с една. Една невидима черта съдбите ни съединява и ни венчае вечерта и няма болка, смърт, забрава. Запяват ангелите в хор над изненадата на двама, че любовта не е затвор, че не е лъскава реклама. Такава песен може би за първи път сега звучеше в егоцентричните съдби, изгря алтруистична нежност и влюбените той и тя се сляха с дух, душа и тяло. Една невидима черта съедини ги в общо цяло. Бягство. Те сме двама заклети самотници, които не могат
един без друг, в този град с нрави търговски любовта стана наш демиург. Любовта не е просто спасение, тя е последен възможен шанс да опазим нашите гени в безумния протуберанс. Ще ти кажа най-сетне, любима, без илюзии и без лъжи. Този град не е Хирошима, но душите ни ще разруши. Носа тон позитивна енергия, можем да облагородим с нежност, а не с нерви, и всеки миг ще е неповторим. Затова да си вземем отпуск и да заминем по здрач, но да не пускаме кот в този град на красотата палач. И нещо по-весело, може би, тъй като този конкурс горчиво вино се провежда в Петрич, един нежен и хубав темпераментен град. От приятелството ми с Евтим Евтимов съм научил немалко неща. Няма да забравя веднъж на точно на едно литературно четене в Сливен, на Свети Валентин, бяхме поканени с Евтим Евтимов. И една местна журналистка дойде да направи интервю, да ни пита за любовта. И аз казах, първо питайте Евтим Евтимов, той е по-опитен. Беше с Романьова. И Евтим толкова сладкодумно отговори на няколко нейни въпроса, но в крайна сметка запомних от неговите отговори нещо много важно. Той каза, аз никога не съм бил мързелив, нито в работата си, нито в поезията, нито в любовта. И това много ми хареса. Но аз в негова памет, след като вече сред нас са неговите стихове, и сега ще правят негов паметник в Петрич и така нататък, в негова памет написах едно стихотворение, което се казва На здравица за любовта. Това е стихотворението, което изпратих предишната година, което не беше наградено, но не съжалявам, защото то ме накара този неуспех, нормален, при такава конкуренция, ме накара да участвам пак. На здравица за любовта е с мото, истинското вино е горчиво, Евтим Евтимов. Любовта и виното обиват, както красотата в мрачен ден. Често красотата е горчива и в това е чара и свещен. Който чака щастие безкрайно, който иска в себе му сладни, няма да узнае святи тайни, има нощи, за да има дни. С грозлобера лятото си тръгва, ала и от превъзходен сорт, виното ще зрее и тепърва ще се види кой винар е горд. С майсторлъка вино да отгледа, да празнува Трифон за Рязан и в любовта да бъде предан, но и да е толкова пиян, че да търси само сладки ласки, да се мръщи, щом му загорчи. Виното и любовта не втасва никога в алчните очи. Както да се влюбваш и разлюбваш, търси половинка всеки мъж, срещнеш ли я, трябва да празнуваш, затова със нежност я задръж, покажи и как се прави вино, как ширата весело кипи и, щом ви загорчи, да сте двамина в една любов събрала две съдби. Благодаря и на моите учители в поезията. Бих искал да поканя Ана Багряна, украинската писателка и преводачка, с която имам щастието да живея, да прочете едно мое стихотворение на украински. Това е стихотворението Китарата, което чухте като песен. Добре вечер на всички. Това ще бъде поздравление така украински. Замивкам. Китара.
А то има една много хубава книга на украински. Разграница се казва Крис Кордоне. И Виктор Меник написа преговор много хубав, така че всички сме тук. Гитара. Гитара мою душу вкотре тішить, рятує від печалі та мовчання, то гучно залунає, то тихіше, мов дзвоник або дзвонів калатання. Звучить гітара в ритмі мого серця, шепоче серед гуркоту будення, струни торкаюсь, і мені здається, струна курком для вистрілу у день. Гітара у затиші крикне грізно, у гаморі нестерпнім стишить голос, від радості заплаче в ніжній пісні, сміятиметься весело від болю. Навряд чи міг би з нею бути інший, вона без мене тужна та порожня, і лиш моя кохана ще ніжніше її до себе пригорнути зможе. Тоді гітара, що я сил заграю, одна сльоза по струнах тихо зблисне і зазвучить найкраща наша пісня про ту любов, що тільки нас єднає. Благодаря. Още малко песни. Сега слушате една песен, която се казва Рама. Не съм до тебе. И
българския. Аз си тръгвам, не съм, не съм разберен. И пожелавам ти щастие. Всеки сам носи своята вина. Любовта ни наказва с омраза. Любовта, щом граничи с война, светъл спомен поне да опази. С изтити от сълзи очи, всеки сам ще потърси спасение. Замълчи, замълчи, замълчи. Всичко друго е мъртво вълнение. Това е една песен любовното момиче. Момичето, което обичам непрестанно. Тя е прозореца ми светъл и лек за мъжка рана. Тя е момичето, което остава си момиче, макар, макар че е усетно, годините изтичат. Тя е момичето, което дали до мен не бърза. И аз съм так, момчето, в най-хубавата възраст. Тя е момичето, което е чувствено и мъдро. Конфети, сентенции ми бъбри. Тя е момичето, което тъй както дишам, милвам и пари, пари в ръцете ми. За изкупа викла. Тя е момичето, което върви до мен, гръзя. И аз съм пак момчето, най-хубавата възраст. Благодаря ви много. Много не знам да правя професни изпълнители на естрадната, на популярната сцена, но няма как по-добре така, отколкото да мълча. Всъщност, доста дълго мълчах преди да публикувам някои от тези стихове. Не защото се страхувах от безкрайната максималната откровеност, а защото най-трудно се пише за именно този живот на човека, който някои го наричат интимен, но той е обществен, защото ако има антилюбов в обществото, ако хората не се обичат, няма никаква интимност, така че мисля, че това е някаква мисия и на поетите да спасяват това чувство. Много благодаря, че сте тук. Издателят ми каза, че сте продава книгите с отстъпка.
Какво друго да кажа? Всичко е казано в това, което съм написал. Благодаря на Йонка Илиева. Трудно се четат стихове, които друг е писал за любовта, и аз знам, че тя се превъпроставя като актриса, но нямаме режисьор, както виждате, така че както любовта не може да бъде режисирана, така и ние без режисьор представихме тази книга «Остров за двама». Добър час! Съм да използвам възможността пак да ви поканя на премиерата, която е утре, ако ви е интересна темата, Ботев и вдъхновителките на някои от неговите стихотворения. Ще ги покажем и на презентация. Изберихме снимки, които до сега не са публикувани, те са публикувани в книгата. Ще разкажем техните истории. Утре в Столична библиотека от 18.30 часа. Димитър Христов също ще вземе участие в тази премиера. Искам да благодаря на нашите домакини за чудесната атмосфера и да кажа, че това е едно изключително духовно място в Български културен център, и тъй като аз съм работил в Български културен център в другата България, в Скопие, винаги ми е много мило да съм тук. Тъй като имаме една очарователна домакиня, ще я помоля да се покаже пред вас. Добър час и на здраве на всички. Ще има и видео.